Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Вторият вот на недоверие е неуспешен. Но истинската драма ще дойде при ротацията, каза днес Бойко Борисов. За политическата логика на сглобката, мой гост е социологът от Тренд Евелина Славкова. По-късно ще разговарям с криминалния психолог, доцент Неделчо Стойчев, как се овладява агресията на агитките и чие присъствие е по-важно в критичен момент на министъра или на психолога в МВР. Сега казвам здравейте и добре дошли, госпожо Славкова. Здравейте на вас и вашите зрители. Госпожо Славкова, 155 депутати отхвърлиха днес поискания вот на недоверие. Любопитното е, че Бойко Борисов не участва в гласуването. Един депутат от ГЕРБ гласува против. И той е Румен Христов, лидерът на СДС. Знак за какво е това? Нека да припомним какво каза друго Бойко Борисов, че и ако Делян Добрев също беше в рамките на парламент при гласуването, той също ще гласува против. Той е в Съединените щати. Вижте, да, казвам го и с лека усмивка. Всъщност, много повече говореше, разбира се, това също е знаково, което наблюдавахме като опозиция, че Бойко Борисов не говори, лидера на СДС също не говори, Румен Христов. Това, което наблюдавахме при първото гласуване, в което нямаше кворум, вторият опит да се гласува този вот на недоверие, където също нямаше кворум, и вече събирането на кворум, това е показателно и по-скоро опит от страна на ГЕРБ СДС, от страна на ДПС да покажат, че виждате ли, на Продължаваме промяната Демократична България, виждате ли, че ако ние не участваме и ако по някакъв начин не намираме начин да комуникираме и да работим нормално, този кабинет може да падне в всеки един момент. Ако ние влезем в зал и решим да не го подкрепим, този кабинет ще падне. Така че тук няма някаква особено дълбока логика, а по-скоро поредните политически игри, които наблюдаваме между некоалиционните партньори, което те първа ще се разгръща и в контекст на това, което вие казахте в самият ви анонс и в вашият въпрос. При ротацията ще бъде още по-интересно. Искате ли да чуем какво каза Борисов? Истинската драма ще дойде на ротацията. Защото декември месец имаме две много важни дати. 6 и 15 декември за промяната на Конституция. Това задължително ще ни държи нас до тогава. И ако с колегите намериме сили да произвеждаме не за предмедите добри новини, а по цели сектори да разбират, че това е най-доброто, ако продължи практиката да се търсят скандали вместо обединяващи ни теми, то най-доброто е тогава да се разпадне тази сглобка и да се отидат на нови преговори, нови избори. Струва ми се, че толкова силен знак не е даван до сега. При първи вот на недоверие гласуваха лидерите, поне Румен Христов гласува, докато сега малко остават вратата отворена. Първо, разбира се, Борисов със сигурност все още е ядосан от нещата, които се случваха след местните избори. Т.е. по време на местните избори, прощавайте. Това, че Продължаваме промяната в коалиция с други партии, гласуваха срещу кметове на ГЕРБ. Той го каза и в нощта на втория тур в Пловдив. Така че тук също има нещо, което със сигурност го пали по отношение на тази тема. Но имайте предвид, че преди ротацията ще трябва по някакъв начин тази не коалиция да се разбере за бюджета. Ще трябва да се разберат и за тези конституционни реформи. Какви ще бъдат тези? Какво остана всъщност от тези конституционни реформи? Защото за мен е един много голям въпрос. Този кабинет дойде с няколко заявки. В това конституционно мнозинство беше включено и ДПС, за да има такова конституционно мнозинство. Поставиха се някакви теми начало, нали, говорим еврозона, Шенген и така нататък. Заговори се за промени в конституцията, но някакси по никакъв начин вече няма комуникация. Ама какво ще се случи с тези промени в конституцията? По никакъв начин не се обяснява, говори пред обществото какво аджеба ще се прави в рамките на конституцията, като казвам, че в проучване българското общество има доверие в своята конституция.
Така че тепърва предстоят още много горещи теми, горещи картофи, които ще предизвикват такъв тип конфликти и ситуации. И тези конфликти и ситуации, повярвайте ми, ще ги има до края на живота на тази сглобка, какъвто и да е край, когато и той да дойде. Ние наистина не знаем по конституционните промени докъде са стигнали с разбирателството. Да, но днес имаше анонс, че много е важно да се гласува бюджета, много е важно, важни са датите 7 декември и 15 декември, когато ще минат конституционните промени. Въпросът е след това. Какво ще се случи след това? Защото продължаваме промяната, ДБ казват, ДПС ни трябва само като за конституционните промени, само като партньор тогава. Да, въпросът след това... е, като минат конституционните реформи, какво се прави с ДПС? Аз смятам, че много трудно, по какъвто и да било начин, ДПС може да бъде игнорирано вече в тази евроатлантическа конфигурация. Най-малкото, защото първо много често господин Певски, който стане и председател на парламентарната група на ДПС, се изявява като говорител и насочва по-скоро правителството към определени посоки на действие. Нека да припомним казусът през септември месец с зърнопроизводителите. Така че това игнориране, което може би те калкулират по някакъв начин в съзнанието си, ще стане изключително трудно. Но вижте, беше казано нещо, което е много ключово. Борисов го изрече. Ако не произвежда добри новини, а произвежда само скандали, ние докъде ще стигнем? И очевидно живота на този кабинет ще бъде много по-кратък, отколкото си представя. Няма значение ротация и така нататък. Какво имам предвид? Значи дойдоха с няколко заявки. Евроатлантическо мнозинство, Шенген, еврозона. Мисля, че по тези теми достатъчно е говорено от експерти, че няма да се случа толкова лесно. Конституционните реформи по никакъв начин не се разбира какво ще се направи с тези конституционни реформи. Има казуси непрекъснато и казуси ще има с бюджета. Изключително важен, ключов закон, свързан с бюджета. Когато ти произвежда само скандали, а няма нещо, дори от нещата, които са набелязани положително, което да кажеш, ето това е и това е направено, извинявайте, през септември месец регистрирахме 22% подкрепа, обществена подкрепа към този кабинет. И в анонс, тъй като ни предстои публикуване на новото проучване на Тренд, така наречено постелекторално, след местните избори, имаме повишаване на негативната оценка към този кабинет, която достига до нива, които са впечатляващи, даже да кажа, че не сме ги отчитали такива и при кабинета Орешарски, и при протестите по време на 2019 година, протести срещу Бойко Борисов. Ми над 70%. Над 70%. Така че в един момент, когато ти не произвеждаш положителни новини, не решаваш някакви казуси, които трябва да бъдат решени. И в ситуация, в която се произвеждат само скандали и се опитват някакви, ама този не ми вдигнал онзи. Видяхме даже в ефира на Нова телевизия този скандал между министъра на вътрешните работи, прощавайте, Киро Петков. Това нещо не е допустимо. Това сваля все повече доверието към този кабинет и в един момент останалите политически партии и ГЕРБ, и ДПС няма да имат политическият аргумент да подкрепят нещо, което е стигнало до нива от 15% обществена подкрепа. То няма никаква легитимност този кабинет. Толкова ли е подкрепата? Така, че... до 15%? Не, по-висока е, казвам, нали, с това темпо, да с това темпо, с което се върви, няма да се изненадам, ако в следващите месеци се стигнат и до такива нива. Така че това също е един аргумент, който трябва да бъде нали, калкулиран. В един момент кърпиш, подкрепяш, говорим за евроатлантическо мнозинство. Разбира се, всички тези неща са изключително важни. Най-малкото се намираме в такава геополитическа обстановка, която изисква такава позиция. И България трябва ясно да заяви тези ценности, които смятам, че в голяма степен се споделят. Нали? Евроатлантически ценности. Но когато обществото не припознава, че този кабинет може да реши важни обществени проблеми, които очевидно, мисля, че даже би било несериозно да изброяваме в някаква посока проблематика, то тогава няма да има никой аргумент да го подкрепи. И знаете ли, тази сглобка ще има, докато се решат някакви външнополитически ситуации. Примерно ситуацията в Украина, ако тя, дай Боже, разбира се, да се разреши, най-малкото заради
страданието на украинският народ, но това е много спояващ елемент. Когато някой от тези и ППДБ, ГЕРБ, СДС, ДПС намерят адекватен изход, така да го кажа, от тази сглобка, тази сглобка ще се разпадне в краткосрочен план. Бързо ще се разпадне, ако има такава ситуация. В подкрепа на тези тревожни данни, които съобщавате, че над 70% е негативната оценка за кабинета вече, днес чухме какво каза председателя на Европейския парламент Роберта Мецола. Тя съпровождаше премиера Николай Денков, който беше изслушан в залата в Страсбург. Тя каза: много се надявам ротацията да е успешна, ако вие искате да финиширате добре за еврозоната и за Шенген. Преразказвам думите. Да. За съжаление, нямах възможност, нали, да чуя цялото изказване, изобщо дебата и включването на българските евродепутати. Поне това, което частично успях да прочете и да чуя, може би външно-политическата тематика и европейската тематика, която трябваше да бъде обект на тази реч на академик Денков, по-скоро премина в някаква вътрешно-политическа, вътрешно-политически разговор. Може би това е и един от едно от основанията да бъде казано и това изречение. Имаше доста критики от българските евродепутати. Да, пак казвам това, което успях да прочета. Не съм имала физически възможност да изслушам целият дебат и целият разговор. Ротацията няма да бъде лесно нещо. Най-малкото Борисов преди време започна да говори за министри, които трябва да бъдат подменени. Подменени, малко груба дума, които трябва да бъдат сменени. Нещо, което със сигурност не се хареса и не се прие добре от Продължаваме промяната Демократична България. Трябва да имаме предвид, че за да се смени и да се ротира министър-председателя, академик Денков трябва да подаде оставка, за да може да бъде гласуван нов министър-председател. С подаването на оставка на министър-председателя си отива целият кабинет. Какво означава тогава? Нов разговор, нова конфигурация и нещо, което ново трябва да се случи. На фона на това, което наблюдаваме като разговор към настоящия момент, моето очакване е по-скоро със сигурност не безпроблемно ротиране, най-малкото заради желанието на ГЕРБ да бъдат включени политически лица и част от министрите да приключат с своето управление, със своите постове. И представете си ситуация, в която излъчват министър-председател Мария Габриел с нов състав на Министерски съвет, с други някои министри, сменени с политически фигури. Това дали ще бъде гласувано от Продължаваме промяната Демократична България? Това е големия въпрос, защото е големият въпрос. Ние сме се договорили да няма смяна на министри. Последно изречение само. Големият въпрос е, че през тези месеци очаквахме, нали, някакво коалиционно споразумение. Казаха, ще има ротация, но никой не отговори на най-важния въпрос. Как ще се случи тази ротация? Точно това им каза днес Мецола. Оправете си диалога, оправете си отношенията, ако искате еврозона и Шенген. Да. Разбира се, трябва да се запази това евроатлантическо мнозинство, за да може изобщо да водим разговор с вас от тук нататък за влизането в еврозоната и съответно в Шенген. Дали ще ни приемат само по въздух или сухопътно, нали, вече това са разговори, които първо предстоят. Но забележете, на местните избори, не само на местните избори, но това, което наблюдавахме като изборни ситуации, не малко на брой парламентарни, няма нещо ново, което да замени тази конфигурация, която наблюдаваме в момента. Това също прави по някакъв начин много тресящата се сглобка, ама все пак сглобка, която все още не е почнала да се разпада на някакви части. Местните избори са най-скоро и хората, може би, в най-голяма степен ги помнят. ГЕРБ запазиха своите позиции. Продължаваме промяната Демократична България. Направиха някакви пробиви. ДПС запазиха своите позиции. Уау ефект при възраждане. Не видяхме такъв, какъвто може би се очакваше на фона на това, че на почти всички парламентарни избори те растяха. И се очакваше, че може би на местните избори ще имат повече, ще покажат повече. Тоест, видяхме, че отново като гласоподаване, като избор на общински съветници, като избор на кметове, по-скоро
беше в подкрепа на тази сглобка и на това евроатлантическо мнозинство, което наблюдава. Но пак сега правя уточнение, това евроатлантическото мнозинство е различно от и го се приема различно от кабинета, който вече анонсираха не много приятни данни за него. Въпросът е сега, ще бъде ли освободен вътрешния министър? Все още продължава този изострен разговор. Днес Корнелия Нинова каза, Кириле Христо Иванов, до кога ще ви употребяват като салфетки? Много силни думи. А вижте, вътрешната позиция с вотовете на недоверие просто се опитва да покаже, че е жива и че нещо прави. В крайна сметка, вотовете на недоверие са основният инструмент, през който опозицията може да направи това нещо. Така че и Корнелия Нинова е по принцип така, този стил на изказване ни е чужд. И не се изненадвам. Тук тази битка предопределяща за дори за ротацията. Тоест, дали ще наделеят тези, които искат вътрешния министър да остане, или ще наделеят Продължаваме промяната демократична България, които искат да махнат. Всъщност, това вътрешния ключов бъде министър. Изключително ключов, както разбира се. Тук вече това ще бъде големият така, бих казала по-скоро указателната табела, през която да разсъждаваме какво ще се случва на ротацията, която всъщност съвсем скоро предстои. Според вас ще бъде ли освободен Калин Стоянов и за Йоловски имаше по-рано искане? Вижте, аз не съм... разбира се, това, което наблюдавам в публичното пространство, което се коментира в публичното пространство, различни основания в едната и в другата посока се вижда. Разбира се, не е окей да бъдат бити хора, които не участват агресивно, не са част от агресивни агитки, които предизвикват, хвърлят всякакви неща срещу полицията и така нататък. Ние нямаме, при нас го няма този менталитет. Извиняйте, в Франция, погледнете ни протести във Франция за какво полицейско насилие, там няма такъв разговор. Просто при нас съвсем друг начин ги възприемаме нещата. И чуваме аргументи в двете посоки. Много ми е трудно да оценя каква ще бъде последващата стъпка и затова казвам, че тя, независимо каква ще бъде ключова, за да разсъждаваме върху отношенията в сглобката и да правиме хипотези какво ще се случва на ротацията. Като под ротацията имам предвид съответно ще има ли министри, ще се включи ли политически лица. И ще бъдат тези политически лица. Ще участват ли политически лица, експерти, фигури, които са близки до ДПС в при ротацията. Тоест, те първо предстоят много неизвестни, които, за съжаление, просто хвърляне на боб да изразим каквато и да било хипотеза, наближаването с времето, развитието на ситуациите и покрай бюджета, и покрай конституционната реформа ще бъде показател. Борисов ги предупреди. Ако не почнем някакви добри новини, нещата не вървят на добре. Добре, много показва. Благодаря за този разговор. Ще продължим да следим какво се случва до ротацията и след това. Благодаря ви много. Останете с нас и след рекламите. Тук идва криминалният психолог, доцент Неделчо Стойчев. Изключително интересен разговор предстои.